Ага, добре. Вземете кучиката и седнете. Така, имаме биология. Госпожо, няма ли нещо по-умно в биологията? Катале, сядай. В нашата биология има по-различни неща. Има неща за животните, такива неща. Така че ще разбереш. Значи, Госпожо, извинете, но мама ми извика по стресна работа, защото понеже тя е паднала в кладенец и трябва да ходя. ужас. Добре, ще дойде друг ученик. Добре, чао. Се Телефона видим. си вземете. Добре. Къде ти сядай? Чао. Чао. Така, по биологията елените са Грозни, страшни, вървят на два крака. мъкни. Така, имаме още един ученик, който се казва Лили. Лили, ела! Моля, само да взема една дупка. Дъска в час не може. Лили, Добре, няма че. Катлея, сядай на местото! Катлея! Здравейте, госпожо. Изплите дъвката. Защо? В час не може дъвка. Ела се. Изплюя. Катлея, я се обърни. Отвори се. Отвори се. Катлея. Изплюй дъвката. Майка ми каза, Отвори се. каза ми... Добре. Ще се с дъвки в час, но няма да мляскате. Така. Отивам. Така. Кажете ми 4 неща за Елена. Има рога. Има рога. Тъп. Гаден. Какво друго да му опиша? Страховит. Досаден. Страховит огън. Продривец. Сядай на местото. Кати ти си. Яде трева. Има много Чакай друго. сега. Яде. Искаме да ни мине. Мъквай! Млъкни. Така. Дай ми телефона си. Без телефон ще бъдеш. Докато не свършим училище. Докато не свършим. Така. Друго какво прави? Елена. Освен има... Семейството. Какво? Елена се предпазва в семейството. Предпазва семейството. Да.